Здравейте, приятели! Представям ви нашата кошничка на Ваня и Spacebox. Един оригинален и истински подарък, запомнящ се с душа и внимание към детайла за всеки един домашен любимец. Какво има в нашата кошничка? Има играчка, подходяща за кученци, което да стимулира неговите зъбки. Има доста интересни неща, като започнем от лакомствата. Има специална картичка за всеки един домашен любимец. Има лакомства, това е лакомство с пуешко на доста добър клас марка, както виждате. Йогурт, това е друга марка. Това също е лакомство за кученце. Това беше пшеница. И разбира се, стрипс Adventurous. Всички ги знаем, те са прекрасни лакомства. Те са дентални, с ниско съдържание на мазнини. Ако вие искате да зарадвате своя домашен любимец, сега е момента да пишете